България представя консервната си индустрия в Португалия. В Лисабон от 24 до 26 март се провежда едно от най-големите световни изложения на хранително-вкусовата промишленост, дистрибуторската и хотелиерската сфера. Съюзът на преработвателите на плодове и зеленчуци участват за пореден път на международно изложение от такъв характер, като на гастрономичния форум се очаква посещение от над 32 милиона души от цяла Европа. Винаги сме се стремили нашите продукти да ги покажем както на родния пазар, така и на международните пазари, защото тези продукти са добри, тези продукти се приемат, съобразени са с новите здравословни тенденции и мисля, че не е необходимо да казвам, че са изцяло на растителна основа, т.е. съобразени са с храненето на модерния човек. И за нас е много важно да участваме там. Втора година участваме организирано през Съюза, тъй като един 10 милионен пазар не е за изпускане, а пък всички посетители, които идват, водят и съответно търговците водят след тях 32 милионен пазар на цяла Европа. Радваме се естествено, че е много сериозно посещавани от търговци от Северна Африка. Това са традиционни ползватели на част от нашите продукти. Участието на Съюза на преработвателите на престижното изложение е подкрепено от Земеделското министерство по схемата Помощ за участие в изложения. Специализираната изложба в Лисабон е една от най-големите бизнес платформи в Европа. Трябва да убедим нашите потребители, че това, което виждат, е качествено, добро, след като им дадем възможност и да дегустират. Стана ли България разпознаваема като дестинация с качествени продукти? Какво ви прави впечатление? Търсени ли сме? На някои пазари сме много сериозно разпознаваеми. И се търси, търси се логото България, защото е хубаво това за нас е добре, че търсят логото България. А за някои пазари нормално е да се налагаме сега, но забелязвам един много сериозен интерес към продуктите. В началото те виждат продукта, виждат опаковката, естествено зачитат се в съдържанието, след което, дегустирайки продукта, започват да питат ви откъде сте, какво друго освен това предлагате. Стремежът на Съюза е проследяване на най-новите тенденции в здравословното хранене. Такава и продуктовата линия, която представят. Изключително много се ползват вече български продукти, които се отличават с различни качества, с малко по-различни качества от подобни продукти от други държави. Това, което ние съблюдаваме при нас много отдавна, това е намаляване съдържанието на сол, намаляване съдържанието на мазнини, съответно съблюдаване на добри термични режими, които от една страна осигуряват безопасност на храната, а от друга страна осигуряват много добро запазване на хранителните качества на продукта и съответно дават възможност за по-дълго съхранение. Друга тенденция, която се следва не само у нас, е направата на умишлено по-малки опаковки, за да стигнат за едно ползване, тъй като един отворен буркан за по-дълго време има предпоставка за загуба на вкусови качества. Няма никакви допълнителни овкусители, отцветители, консерванти. Това е нещо, което вече много сериозно се обръща внимание. И в тази връзка аз казвам, че всички продукти, които се произвеждат от членовете на Съюза на преработвателите, съблюдават изключително много тези параметри и продуктите, които те произвеждат, спокойно могат да се консумират и от деца без притеснение. На изложението в Лисабон преработвателите участват с традиционни български продукти и рецепти, като например лютеница и типични за различните региони сладка. Естествено имаме и много иновативни продукти и на плодова основа, и на зеленчукова основа. Някои от нашите колеги ще предложат сладка с силно намалено съдържание на захар, а вече са и в процес на разработване на продукти, които и не съдържат захар. Изключита се изключително и само на плодовата захар от продукта. Ще предложим интересни продукти, сушени, череши, круши, ябълки, съответно сини сливи с без костилка, много плодови сокове, много и зеленчукови сокове. Целта на българското участие е да се разширят потенциалните пазари за преработвателния сектор, подобаващо демонстриране на качеството на продуктите, както и осигуряване на нови бизнес-партньорства.